поканил професор Владо Пенева, за да ни разказва за хелминтологичните групи. Групата по нематология по-настоящем се състои от мен, главен асистент Милка Юшишка, биолог Александър Младен, които са и помощник-кураторите, таксоном експерт, доцент Стела Лазарова и един докторант, който се занимава с изследвания върху дишни нематоди от крайречни местообитания. Както се вижда, основната част от работата на нашата група е посветена на свободно живеещите нематоди и тези, които са растителни паразити. Изследванията се провеждат в различни направления, основно фауна, морфология, таксономия, филогения и екология на нематоди, които произхождат от различни типове местообитания. Специален интерес и част от изследванията са ни фокусирани върху нематодите от екстремни местообитания. Нематодите са много разнообразна група организми. Те са, както знаете, най-многобройните многоклетъчни организми на Земята. Имат различни, обитават различни местообитания и голяма част от тях имат икономическо значение като паразити по растенията. От начина им на обитаване и техните особености на техните жизнени цикли и стратегии се определят и начините, по които се събират и съответно по-нататък съхраняват сборовете от нематоди. Събирането на проби, тъй като както вече стане ясно, основните ни колекционни материали и основната ни работа е свързана с почвени нематоди и паразити по растенията. Събирането на пробите е всъщност събиране на почвени проби с помощта на различни уреди, лопати, различни видове сонди. Пробите се събират обикновено от ризосферата на изследвани видове растения или пък от гола почва, в зависимост от целта на изследването. Събират се в полиетиленови пликове, етикетират се и се обработват или веднага след събирането, или след като се съхраняват при температура от 4 градуса в хладилник. Изолирането на нематодите от почвата става с помощта на най-различни методи. В нашата лаборатория ние сме приели изолирането чрез методно декантиране и пресяване с последващо залагане върху верманова фуния. Мисля, че тук имаше някъде показано, но не сме го показала. След като се изолират нематодите, те се преглеждат и част от тях, които са предназначени за следващо изследване, се отделят. Или пък цялата проба се фиксира с помощта на след нагряване до нематодите се убиват чрез нагряване до 55-60 градуса в еколетката. И след това се долива за около 2 минути, след това се долива разтвор на формалин от 3-5%, в който има и 1-2% глицерин. След това нематодите, тези, които са предназначени за изследване за монтиране на трайни микроскопски препарати, се дегидрират в алкохолни редици с последващо преминаване в дехидриран глицерин. Това става в ексикатори. И целият процес продължава около един месец. След около месец и нещо, вече нематодите могат да се монтират на трайни микроскопски препарати. Ние сме приели това да става. Има два начина. Това са една система, американската система, където се използват алуминиеви стъкла, които са показани тук. И това са double slide, как ще бъде на български. Покривното и предметното стъкло са малки. Предметното стъкло, но са еднакви тънки. Предметното стъкло е квадратно. Покривното е кръгло. И това всъщност системата позволява да се гледат на микроскопи от двете страни препаратите, но тя е малко, как да кажа, по-скъпо е за нас да се купуват такива алуминиеви слайдове, алуминиеви рамки. Трябва същевременно да се купуват и специални такива етикетчета, които са. Виждате се също тук на слайда.
И заради това ние сме възприели другата система, където използваме обикновените, познати ни на всички, стъкла. Системата, която сме възприели ние, е вместо да използваме понеже цялата литература е на английски, малко ми е трудно, но за да не се сплескват нематодите, трябва да има разстояние между предметното покривното стъкло и това ние го постигаме с едни парафинови пръстени. След като се направи трайния препарат, е важно да бъде окантован с обикновено това ние го правим с лак за мак, ако имаме време. След като се направят всичките тези неща, се стига до определенето на методите и евентуално тяхното поставяне в колекция. Методите за съхранение на методите са няколко вида, както казах. Първият е на трайни микроскопски препарати. Ние използваме картонени кутии, които съдържат в себе си картонени мапи. Всяка кутия може да съберем между 8 и 10 от маличките мапи, а във всеки една от тези мапи има 9 стъкла, 9 препарата. Много е важно материалите, мокрите материали, които са фиксирани в разтвор на формалин, да съдържат и 1-2% глицерин. Тъй като, ако случайно се изпари епруветката, винаги на дъното остава този глицерин за много по-дълго време и е възможно по такъв начин да се спасят материалите. Също така, колекция може да има и от обработени за сканиращи електронна микроскопия екземпляри, които, както знаете, стоят върху едни доставчици и които също могат да получат съответните колекционни номера. Лабораторните култури и оранжерийните култури са много важни за изучаване на различни взаимоотношения между гостоприемниците и нематодите при паразитните нематоди, пък при различни моделни изследвания, генетични изследвания и така нататък. Ние, за съжаление, нямаме такива култури за сега, а може някой ден това да стане. Началото на нашата нематологична колекция, която все още не може да се нарече колекция в пълния смисъл на думата, тъй като всъщност тя представлява сборове от различни изследователски колекции, които са събирани през годините. Всъщност, тук съм ви показала първите препарати, които съм направила по време на своята дисертация, т.е. 85-та година. И тази част от колекцията всъщност съдържа основно препарати от ектопаразитни нематоди от горски разсадници. И както казах, в резултат на това, че основната ни задача е изследване разнообразието и екологията на почвените нематоди, в годините, тези 35 години, в резултат от работата на членовете на нашата група и разработването на редица проекти, както и дисертации, са събрани и обработени огромно количество проби. Аз дори не мога съвсем точно да кажа колко се съдържат в тези проби, но със сигурност са повече от 100 000 екземпляра на методи, тъй като последният проект, който в рамките на който бяха монтирани нематоди върху микроскопски препарати, от последния проект от Ракица и от Пасища, само тези нематоди, които бяха от Ракица, екземпляри, са над 16 000. От Пасищата бяха много повече. Така че колекцията наистина е огромна, но за съжаление не е добре подредена. Бих казала, че можем така да се гордеем с това, че имаме една голяма част на типови материали, които, както по-нататък ще стане ясно, ще са с приоритет за тяхното каталогизиране и дигитализиране. Също така,
Има материали, които са събирани от, от различни места в България и чужбина. Също имаме много материали, които са резултат от сборове за екологични изследвания от почти всички наши планини, както и от крайбрежната растителност на много от нашите реки. Освен това, са събирани материали от целеви земеделски култури, споменави за рапицата, но също така и от лозя и от овощни градини в резултат от предишни проекти, които са разработвани. Особено ценни са материалите от Арктика и Антарктика, които са събрани голяма част от членовете на нашата група, но също са ни предоставени от колеги от Русия. Само искам да спомена материалите от Антарктика са основно от остров Ливингстон, разбира се, но от някои съседни острови. Материалите от Арктика включват острови от Канадската Арктика, архипелага Северна Земя и земята на Франц Йосиф. Освен това имаме подарени колекции от Дом Нортън от Айова, САЩ, който така и не разбрах каква беше причината да изпрати всичките си материали. Просто се закриваше по това време нематологичния отдел на университета там и той предпочете да изпрати това, което има заедно с литературата си в нашата лаборатория по това време. Централната лаборатория по хелматология. Също така, моят дългогодишен колега Дерек Браун, как съм изписала името, не съжалявам, че ще правих много просто тази презентация, който се пресели в България и даде на института на практика цялата си огромна колекция, която въобще даже не съм стигнала до нея. Тук съм ви показала части от колекцията на Дом Нортън. А също така, моята научна ръководителка професор Голяна Чалева също предостави материалите, с които е работила. Мократа колекция, тя е в ужасно състояние. Така е тук, отгоре, се виждат кутиите, в които са разположени изолираните от 117 проби от земята на Франц Йосиф, нематоди от различни мъкрове, гола почва и така нататък, нематоди, които чакат тяхното определяне съответно. И така, лошото е това, че винаги няма достатъчно време, за да могат да бъдат подредени нещата както трябва и никога не е имало достатъчно подходящи за това съдове. Така, забравя ви кажа, че всъщност голяма част от колекцията съдържа неразработени материали. Разработените материали принадлежат основно към семейство Лонгидориде, което работим от дълги години, Разъхнологида, които са хищните нематоди и доста представители на разред Дориламиде, които са свободно живеещи нематоди и са разпространени. Една съществена част от тях са разпространени в местата с полярните райони. Така че аз в момента не мога да кажа колко точно препарати с определени нематоди има и колко точно са тези, които не са определени. По отношение на подреждането на самата колекция мога да кажа, че тя не е добре направена, в смисъл такъв, че тя е удобна да се ползва. Аз винаги мога да намеря това, което искам, както и моите колеги. И тя е по-скоро на географски принцип и в редки случаи на основата на таксономичен принцип. Хубавото е това, че все пак те са компактни и не е необходимо чак толкова голямо пространство за една хубава колекция. Но все пак, както ще видите след малко,
Голямо предизвикателство и неудобство е това, че тя е фрагментирана и се намира на 3-4 различни места. Както и да е, така, основните приоритети за бъдещето, това е да се подреди колекцията, да се проверят всичките тези проверки, препарати, какво състояние са, тъй като често пъти в препаратите на влиза въздух, когато не са окантовани добре или когато има микропукнатини в стъклата, и тогава често пъти се налага преработване на тези препарати. Катализирането на колекцията от тип материали също е важно, както е важно да се уточни начина за номериране, кодиране и съответно дигитализиране на материалите на методи. Дали ще имаме една друга кригламаса, но има няколко принципа, които се следват при дигитализирането на нематоите и затова са необходими съответни програми и съответни микроскопи. И на последно място, разбира се, обучението на кураторите. Какви са предизвикателствата? Това е, че има голямо количество колекционни единици. Тук се включват микроскопските препарати и съответно проверките. И има голямо количество препарати с временни етикети. Систематизирането и номерирането на колекционните единици не е завършено. Има някои... Значи по-голямата част от материалите, които са на препарати, са определени до род. Но това определяне е в различни папки, различни файлове и така нататък, но не е систематизирано. Мисля, че това е за сега, да ви покажа как изглежда, какво всъщност може би ще включва за бъдеще дигитализирането на едни такива колекционни материали от нематоди. Това е един вид, който е описан от България, от Рила. И това е женският екземпляр, това е мъжкият екземпляр. Нематодите имат, те са разделно полови животни, имат мъжки и женски екземпляри и 4 ларвални стадия в по-голямата част, които често пъти се различават. Така че имам много работа за бъдеще. Благодаря ви за вниманието.